Здравейте в епизод номер 1 за тази година. Тази година ще се опитаме да проследим развитието на това лексовче, което за момента е стрит дрифтачка, на още едно такова подобно лексовче, само че комби, и на един Nissan 350Z. Доколко ще успеем, предстои да видим. Но колата трябва да се доподготви за боя за този сезон. Трябва да се направят едни псевдоподкалници тук за отдолу, защото се пълни с гума, с кал, с мръсотия под прага и става много гадно. Тези лайфи не искам да се махнат и вратите да се направят равни и още куп други дриболи, за да сме готови за този сезон. Имаме останали някакви гуми, които трябва да се ползват от предния и да видим докъде ще го докараме. Почваме с някакъв шаблон от картон, взето тук, какво парченце може да се среже и да пасне, и после това такава ламарина тънка. Ще видим как ще я захващаме, все още не е ясно, или с някакви нит гайки, или с някакви болчета, ако успеем да използваме наличен крепеж. Почваме, пък да видим какво ще стане. Лайсните вече са разлепени, протектора е махнат, цялата дължина, има останало малко лепило, ама ще се свали колата като отиде за боя. Сега няма смисъл да си играя да го ръчкам, си губя времето. Тук вече сме свалили предната джанта и си играем с картонче, което налагаме. Ето тук е така, за да застане под калника. Ще има второ парче нагоре, което да запълни и тази дупка. Тук е така. И след като изрежем от шаблона на ламарината, ще мислим някакъв крепеж. Тук има една хубава дупчица, която мисля да сложа нит гайка. И с някаква малка планка или ъгълче, или директно да се хване там. Тук има също още една дупка заводска, която може би с още една нит гайка и една 90 градусова планка да хване от задната страна. По-интересното ще е, ако го направя по този начин, тази конкретно как ще се завива и захваща. Може би тази ще е стационарна, пък захвата ще е към другата страна на планката. Ама това предстои да видим. Тук всичко е пълно, навсякъде гняз. Затваряш капака и пустината Сахара пада на земята. Ето това е първото налагане, тестово от изкушава на псевдоподкалника. Не знам още много какво ще излезе, но тук има леко ъгълче завито, от което съм сложил една нит гайка. Идеята е това нещо да се хване за тук, тези двете парчета да се занитят някъде тук в този край, двете. Тук долу ще се хване за монтажа, който вече го има за прага, и понеже толкова добре застава и плътно приляга, не съм сигурен дали ще трябва трети монтаж тук по средата. Все още стои варианта да се направя малка планка 90 градусова, която да хване тази част някъде тук. Ама ще видим. Сега ще пробвам да направя дупки, да хвана двете части заедно. Да пробвам как ще стане просто с двата монтажа. Тук долу и тук горе. И ако е достатъчно здраво, ще го оставя така. За проба. И после евентуално да мислим и от другата страна по същия начин. Днес ще мъчим този баш бар. Да го монтираме тук отзад. Бронята е свалена. И в момента разпробивам заводските гайки. Тук едно болче трябва да се среже. Ето как са заводски, само че те са съвсем малки болчета, като ето това, което не им вярвам да държат цялата кола.
затова ги разпробиваме. Тук може да видят колко по-големи са тия дупки. И ще се използват по-дебели болтове с гайки и шайби, за да хванат цялото това чудо. Тези двете са вътре към багажника, това отдолу тук ще излезе. Така като цяло имаме достатъчно просвет да сложим шайба и гайка отзад и на двете места. И да видим. Башбарът е монтиран. Пороховите дупчи се станаха. Тук сме използвали двата болта навътре, този навън. Ще е малко по-удобно, може да се използва за качане. От тази страна и трите са навътре, защото има ламарина отзад и не може да влезе хубаво болта. Сега показваме и вътре как станаха и двата. И остава да видим дали ще държи или ще сгъне цялата задница. И ми изглежда като да държи. Така че тук нещата са окей. Почваме да събираме обратно. Е тази броня. Я връщаме обратно с всичките крепежи отстрани, отдолу. Пипкава работа, ама това е положението. Важното е, че това работи, пасна, с малко подлагане на шайбички тук-таме, но работи и ще е по-добре, отколкото се бърка чак отдолу до дифа, за да се дига цялата кола. Толкова. Малко странична работа, освен башбара. Оправих малко фитмента на тия каунци. Леко се надигаха тук от тази страна, заради събирането на двата калника, дето е мазано. Те изпилих малко с едно дремелче отзад, за да легне това малко по-хубаво. И сега се пасва и е малко по-добре, отколкото преди. Естествено ще иска още работа, ама за момента поне пасна. Също и от другата страна. Ето тук, при този проблем беше малко по-голям, защото е мазно малко повече. Но в общи линии нещо горе добре. Тук трябваше малко повече да се реже, да прескочи сим силъра, дето е мазан. Но като цяло застана добре. И е доста по-приемливо. Преди имаше около 1 пръст разлика. Този беше над другия, нещо е такова. Сега е малко по-добре. Сложих задната броня и какво се получава тук? Его джакинг поинта, обаче натиска много лекичко задната броня и я дърпа назад. И тук имаме два варианта, или леко да се среже бронята, ама не мисля, че е достатъчно. Другия вариант е в горната част, където бяха двата болта, да се подложи по една шайба, за да го наклони леко и да пребере тази долната част навътре. Значи, може малко да се понапъне цялата работа и да заспи така, ама не е правилно така да бъде. Ще пробваме да го оправим, което значи броната трябва да слезе пак. Бронята е свалена отново и ето тук отзад сега има подложени малко шайбички, естествено всичко е кривендел. Но и от двете страни подложихме отгоре, тук малко по-трудно се вижда. Това оправя наклона на тая тръба с около 3 градуса. Реално стърчи доста по-малко навън. И да се надяваме, че това ще е достатъчно бронята да легне поне малко по-добре. Може да се наложи пак да се направи един технологичен отвор, прорез. Ама сега слагаме бронята обратно и ще видим какво става. Бронята е качена. Трябваше тук да се направи едно малко технологично отворче. Но сега липа. Идва е така отгоре. И всичко ляга плътно и се скрива. Аз ще домонтирам всички други неща. Това стъпче е толкова отдолу, което е добре. Не е толкова видимо, но пък е абсолютно достатъчно да се дига без да се закача липа. И това е. Като цяло успешно. I'm in the whip with authority, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartiers, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Never gotta block these, she worth it.